Номер 20. Следи от Годзила. Следващата забележителност е по предложение на първия включил се в играта ни и вече наш сътрудник Кирил Денев. Господин Денев е фотограф и свободен артист, живеещ в Барселона. Разхождайки се из Варна, открива следи от митичното и фантастично японско чудовище Годзила. Няма сведения звярат да е пребивавал във Варна, както и неоспорими доказателства за неговото реално съществуване, освен във филмите. Оказва се, поради дългото си отсъствие от България, Денев е пропуснал факта, че във Варна имаше ресторант Годзила с бутафорна фигура на чудовището в реален размер. Поради наивността на Кирил Денев се извиняваме, ако сме ви подвели в първоначалната сензационна информация. Жокер. Находката се намира пред входа на новооткрит нощен клуб с име на персонаж от Майсторът и Маргарита на Булгаков.